3 грешки, които ти пречат да се развиваш и да трансформираш живота си. Искаш ли да ти кажа защо ще си в същата позиция, в същото тяло, в същото финансово положение, в което си през последните години. Въпреки всичките твои желания, въпреки всичките твои мечти, въпреки всичките твои незгоди, които имаш, които продължаваш да ги търпиш. И това са 3 грешки, които правим всеки ден. Да, казвам го от опит, защото аз самата съм ги правила. Първата е да отлагаш. Отлагаш не защото не си готова или не защото не можеш, а защото прикриваш отлагането с много анализиране, с много мислене, с много овъртинкване. В главата ти си шампион, но реалността ти крещи, че ти просто не действаш. Седиш и много мислиш, но нищо не правиш. Втората грешка е, че слушаш хора, които нито са там, където ти искаш да бъдеш, нито имат това, което ти искаш да имаш. Защо взимаш акъл от тях? И третата е много типична и много актуална. Позволяваш на липсата ти на енергия да диктува деня ти. Това е твоята реалност, но не е твоя избор. Ти имаш пълната сила да промениш това, като започнеш отзад напред. Първо си вдигнеш енергията, заредиш се с неща, които ти обичаш да правиш. След това следваш хора, които имат това, което ти искаш да имаш, и спреш да мислиш толкова и започнеш да действаш. Тези 3 неща, ако ги оправиш, ще гарантирам, че живота ще ти тръгне в коренно противоположна посока. Ако искаш да се справиш много бързо с тези 3 неща, които грешиме всеки ден, то напиши в коментарите, готова съм, аз ще ти покажа как да отидеш там, където искаш да бъдеш, как да си напълниш енергията и как да спреш да отлагаш, защото аз бях там и се справих за много кратко време.